Святи Боже, благодариме Ти, Господи. Благодариме Ти, че Ти си Словото, че Ти днес ни позволи да се нахраниме от Тебе, чрез Твоя Син, който избра днес да бъде една тръба в духовния свят за всички нас, за Твоята невяста в Вилдесхаузен. Святи Боже, благодариме Ти, че Ти си се докоснал до нас втори път. Благодариме Ти, че гласът Ти днес вика към църквата Ти: не спирай да вървиш. Господи, ако някой от нас е спрял някъде, открий му и му дай сила да продължи. Господи, нека стигнем до Твоето второ докосване, защото тогава ще виждаме ясно. И тогава Ти ще се изразяваш, Господи, в нас. Благодариме Ти. Благодарим Тебя, Господи, че Духът Ти свят все още е на земята и Ти не си го вдигнал от земята. что Твой Дух еще находится на земля. Защото идва дни, казва Словото Ти. Потому что приходит дни, казва Слово Твое. Ти си го казал, Господи, Ты сказал, Господи, че ще вдигнеш Святия Дух от земята, что Ты возносишь Святого Духа из земли. преди да слезнеш в славата си. Прежде приходишь слава Твоя. О, помогни, Господи, на църквата Ти по цялата земя. Помогай, Господи, в церква, в мирная церковь. Всички ние В семье да не пропускаме Святия Ти Дух, докато още се движи между нас. не уходит из нас Святого Духа, который О, движется. променяй ни, Господи. Променяй нам, Господи. Движи се, Святи Душе. Двигайся, Господи. Който се нуждае от разобличение, разобличавай. У которой есть нужда от разобличения, разобличавай. Който се нуждае от насърчение, насърчавай, Святи Душе. Кто-то нуждается от насърчения, насърчавай. Изцеление, Исцеление, възстановяване, восстановление, издигане от прахта. издигане из прах. Защото ние живееме днес Потому что мы живи сегодня, да хвалим Господа. для этого хвалим Тебя, Господи. И ние искаме по-близо и по-близо с Теб. И мы хотим ближе и ближе с Тобой. И ние искаме да Ти се поклоним. И мы хотим Не само поклоняться коленете ни, не только в колене, но ние да коленичиме в сърцата си пред Тебе, Святи но и Душе. в сердце наше, Господи. И Свят. по-близо, по-близо и по-близо в Теб и до Теб. И ближе, и ближе, и ближе. Месиньом чивда, циваза в тоала, акана гиляба, месиньом торо. Месиньом чивда, циваза в тоала. Tu
So